За пътно-транспортни произшествия са загинали и пострадали за умишлен палеж и задържан видинчанин за притежание на наркотици, съобщават от прес-центъра на областната дирекция на МВР в Видин. В съботния ден около 21.30 часа на телефон 112 постъпва сигнал за тежко пътно-транспортно произшествие на околовръстен път на град Видин. Микробус, благоевградска регистрация, управляван от 41-годишен мъж, движейки се с несъобразена с пътните условия скорост в посока Дунав мост 2, се ударил в спрян на светофара влекач с прекачено ремарке с хасковска регистрация. На място са починали водачът на микробуса, две жени и мъж. Другите трима пътници са откарани в виденската болница Света Петка, където малко по-късно единият е починал. Жена и мъж са настанени в интензивното отделение в тежко състояние. На водача на товарния автомобил е оказана медицинска помощ на място, като той е освободен. Друга катастрофа е станала на 7 юли около обяд в село Арчар. Товарна композиция с турска регистрация и водач турски гражданин в населеното място в участък с наклон, наблизайки с несъобразена скорост в десен завой, се преобръща и се удря в насрещно движещия се бус с благоевградска регистрация. Вследствие на удара бусът попаднал в съседния двор и се блъснал в къщата. Причинени били само големи материални щети, като по чудо няма сериозно пострадали лица. При тестване с технически средства пробите на водачите не са отчели наличие на алкохол и наркотици. На 9 юли, малко след 4 часа, огнеборците са гасили пожар на улица Байкал в Видин. На място е установено, че се касае за умишлен палеж на движимо имущество на първи етаж от двуетажна масивна постройка. Щетите към момента са с неустановена стойност. За 24 часа в районното управление е задържан извършителя на деянието, 25-годишен, живеещ на същия адрес. И по трите случая в районното управление във Видин са образувани досъдебни производства. В условията на неотложност, криминалисти предприели в петъчния ден претърсване в дома и автомобила на 41-годишен видинчанин. Открили и сели пликчета с общо тегло 37 грама и половина бяло прахообразно вещество, което при направения полеви наркотест реагирало на кокаин. Мъжът е задържан за срок до 24 часа. По случая в областна дирекция на МВР във Видин е образувано досъдебно производство.